И здравейте хора, аз съм Hellraiser. Това е един клип, който, както вероятно сте разбрали по заглавието, смятам да ви обявя, че след 3 години близо е време за нов канал, като, както виждате, това е каналът. Та причината, поради която правя този нов канал е ето тази. Мисъл, вижте колко абоната имам, а реално колко човека ме гледат. В смисъл, нищо общо с 600. Нали, като цяло, да, като цяло нещо такова. Това е причината. Та не че очаквам да ме гледат и половината, и една пета не очаквам дори. Идеята ми е, че който от вас, който гледа този клип, иска да продължи да ме гледа, искам да се абонира за този канал. В смисъл, тези от вас, които смятат, че ще им е интересно да ме гледат, да продължават да ме гледат, или искат да ме гледат, нека се абонират за този канал. Този няма да го съсипвам, ще си го оставя. В смисъл, той се е съсипан така или иначе. Ще го оставя така. Та, да, просто искам тези от вас, които смятат, че нали, ще им е интересно да продължат да ме гледат и забавно, нека се абонират тук. Затова не съм качвал и от 2 седмици. Ходя на работа, имам малко така ангажименти тези дни и не съм се отказал. Това искам да кажа. Затова този канал ще бъде в описанието, както и в представените канали тук отстрани. Също така Noisia най-вероятно може да продължи да снима. Така че може да се абонирате и за него. Както, да, като цяло може да се абонирате и за него. Да, това е главна идеята на този клип. Ще си има пак същите поредици на Minecraft, в Tutunga, SMP, време на време Counter-Strike, време на време League of Legends и Overwatch. Като цяло това, което имам да ви кажа, още веднъж този канал ще бъде в описанието на този клип, както и ето тук отстрани. Каналът на Noisia също ще бъде в описанието, така че довиждане, благодаря ви, че гледате и се надявам да продължите да го правите да ме подкрепите в това ново начинание и довиждане и до нови срещи. Чао!